Она била твърда. Абе ти ни прикарвай през това, му и се пънека. Пака на ти. Мама, истина няма нищо остава, нищо взел таринов, нищо така ще прави. Не един къде върви. Абе ти какво от Рамстайн да ти кажа? Да. Я покажи тук. Дай нагоре. Още малко. Къде бе? Аз се чудам паламутни фалши или мърлин. Как свети отдолу, свети. Закровището свети. Айде усмихни се на зрителите на фона на Приморско. Айде магнети. Красавци! Дай, че не остана. Айде, че трябва да ги пускаме, бързо.